Намасте, здравейте! Това е ден номер едно от предизвикателството да събудим тялото си с йога. Аз съм Алекс и съм йога преподавател. Основател съм на Амала йога. Идеята да провокираме, да провокирам себе си и вас чрез това предизвикателство е заради пролетното равноденствие, което се случва точно днес, 20 март, 11 часа и 36 минути. И така както природата се събужда, аз искам да събудим себе си и тялото си след дълбокия зимен сън, чрез йога. Нека да не губим повече време, да заставаме на постелките. Клипчетата са 10-минутни. Избрах да са кратки, защото всъщност дори 10 минути са достатъчни да се усети ефекта от йога. Застанете на постелките. И легнете в шавасана. Ще започнем с отпускане на тялото. Разпорете краката на нивото на раменете. Отпуснете ръцете до тялото, но те не трябва да го докосват. Обърнете длани към небето, усетете отпускането на стъпалата навън. Подредете гръбначния стълб, опашната кост и врата в една права линия. Затворете нежно очи и започнете да вдишвате и да издишвате бавно и дълбоко. Дишайте. Издишайте. Направете го още веднъж. Издишайте. И още веднъж. Издишайте. Усетете отпускането в цялото си тяло. Мислете за нищо, което се е случило до момента. Просто бъдете присъстващи тук и сега в своята йога практика. Ако усещате в тялото си напрежение или скованост някъде в него, просто с намерение го отпуснете. Релаксацията завладява вашето тяло. Вие сте спокойни и отпуснати. Сега нека много бавно да осъзнаем къде сме, да отворим очи. Нека да съберем краката, да преплетем пръсти и хубаво да се протегнем като след дълбок сън. Протягаме се след дълбокият зимен сън. Издължаваме гръбначния стълб хубаво. Усещаме всяко едно мускулче на тялото си, всеки един прежен по гръбначния си стълб. И бавно освобождаваме ръцете. И нека да поставим стъпалото на десния крак върху ляво коляно или бедро. Да поставим дясна ръка върху бедрото на десния крак, а лява ръка върху коляното на десния. И да си помогнем, нека да натиснем лекичко, като отведем тялото наляво. По
поглеждаме надясно, отвеждаме дясна ръка надясно, с длан обърната нагоре, раменете са на пода и отпуснете докъдето можете, без да изпитвате болка и напрежение. Просто усетете усъкването в тялото си. Върнете много бавно към център. Повдигнете десния крак нагоре. Хванете с дясната ръка, дясното стъпало. Натиснете коляното надолу. Коляното на десния крак сочи надолу, стъпалото нагоре. Правим вариант на щастливо бебе, само че само с десния крак. Наблюдаваме тялото си, бавно го събуждаме и освободете ръцете. Отпуснете десният крак, поставете лява ръка на ляво бедро, дясна ръка на ляво коляно и си помогнете на издишване, да натиснете, да отведете тялото надясно, завъртете главата наляво и отведете лява ръка наляво с обърната длан нагоре и наблюдавайте как се чувствате в момента. Раменете са на пода. Наблюдавайте усукването в лявата част на тялото. И върнете бавно към център. Подигнете левия крак. Хванете го с лявата ръка. Десния крак остава на дясната част на тялото. Стъпалото сочи към тавана. Коляното на левия крак към пода. И усетете разтягането в лявата зобедрена става. И направете сравнение как се чувствахте преди малко и как се чувствате сега. И отпуснете. Повдигнете десния крак, прегърнете краката си и заролете тялото напред и назад, за да направим лек масаж на гърба. Следващото залюляване се изправяме и оставаме на колене, сядаме върху петите си, протягаме ръце нагоре, хубаво издължаваме гърба, погледа насочен в ръцете и на издишване отпускаме дясна ръка на пода. Лява ръка до ляво ухо и се навеждаме леко надясно. Връщаме към център, вдишваме, издишваме лява ръка на пода, а дясна ръка до дясно ухо с наклон наляво. И още веднъж. Издишваме надясно, връщаме център. Издишваме наляво, вдишваме център. Издишваме надясно. Център, вдишваме, издишваме наляво. И сега отново протягаме ръце нагоре, погледа ни с очи нагоре. Повдигаме седалището и много бавно отвеждаме ръцете назад. А на издишване отпускаме седалище и чело към пода. За детска поза. И много бавно при следващото вдишване поглеждаме напред, поставяме длани зад себе си, отваряме гърди, отпускаме главата назад, вдишваме. Бавно връщаме към център, отново заставаме на колене, повдигаме ръце и хубаво отвеждаме тялото назад. Издишваме детска поза. Наблюдавайте как бавно и постепенно събуждате тялото си. И отново поглеждаме напред. Вдишваме, поставяме длани зад нас.
Отваряме гърди, отпускаме глава. И още веднъж вдишваме, протягаме ръце нагоре, стягаме седалището и кръста, отвеждаме таза напред. И издишваме детска поза. Бавно отново поглеждаме напред. Приплъзваме ръце. Отстрани на тялото, поставяме ги зад нас. Отпускаме главата. Назад отваряме гърди. Вдишваме горе ръцете. Хубаво издължаваме гърба. Издишваме, отпускаме длани на пода, стъпваме на постелките и повдигаме тялото в куче, гледащо надолу. Нека при следващото вдишване да повдигнем десен крак нагоре, да го свием в коляното и да го поставим между двете ръце. Левия крак остава на пръсти, коляно и глезе на десен крак в права линия. От тук преплитаме пръсти, отваряме гърди, поглеждаме нагоре. Издишваме, отпускаме длани на пода, десен до ляв, куче гледащо надолу. И вдишваме ляв крак нагоре, свиваме го в коляното, поставяме стъпалото на левия крак между двете ръце. Пръстите на десния крак остават на пода. Преплитаме пръсти зад нас, отваряме гърди, поглеждаме напред. Хубаво, отвеждаме тялото назад. Връщаме бавно към център. Краката са разтворени настрани. Преплитаме пръсти зад нас. Вдишваме и на издишване. Отпускаме тялото напред и надолу, докъдето можем, без болка и напрежение. Бавно на издишване отпускаме ръце на пода. Правим две стъпки навътре и на издишване отпускаме седалището към пода. Ръцете остават между краката ни. Поставяме ръце пред гърдите за маласана. Дишаме. И бавно отпускаме седалището към пода. Сядаме в удобна поза. Освобождаваме седалището. Поставяме длани пред гърдите. И правим три бавни и дълбоки вдишвания и издишвания. Наблюдавайте как се чувства тялото ви в момента. Какво усещате? Усетете енергията, която събудихме току-що. Ще изпеем мантра Дом за завършване на практиката веднъж. Нека да поемем бавно и дълбоко дъх. Разтрийте дланите си. Поставете ги на лицето, отворете очи много бавно, спуснете длани до гърдите. Намасте и ви благодаря. Това беше ден номер едно от нашето 30-дневно предизвикателство да събудим тялото си с йога. Очаквайте всеки ден 10-минутни видеа с различна тема. Аз съм публикувала програмата, така че може да се ориентирате какво предстои ден за ден. Ще се радвам да се абонирате за каналът ми и да го споделите с приятели, да харесвате видеята. Също така натиснете камбанката, за да може да получавате известия за качените видеа. И също така аз искам да кажа, че ако 10 минути йога на ден не са ви достатъчни, имате нужда от по-задълбочена практика, в която
Имаме пранаяма, медитация, асани, мудри. Може да се свършите с мен на имейл amala.yoga3sedmici@gmail.com или в страницата ми във Facebook Amala Yoga да ми изпратите съобщение, за да ви дам информация как точно може да се случи това, защото ние вече от една година имаме онлайн йога практики. Те се провеждат понеделник, сряда и петък от 7 часа вечерта през Facebook Room. Така че може да се свържете с мене, пишете ми. Очаквам вашите коментари, очаквам обратната връзка. За мен е важно да разбера как се чувствате след всяка една практика и ако имате нужда, може да го споделите с мен. И аз пък ви желая честита пролет, честито пролетно равноденствие и нека да събудим тялото си и да се заредим с прекрасната енергия на пролетта. Благодаря и до скоро!